Здравейте, прекрасни хора! Да, светът е като огледало. И човек не може да промени света, ако не направи някаква малка промяна в себе си. След днешния лайв те уверявам, че денят ти ще стане още по-слънчев и още по-прекрасен, защото днес ще ти разкажа 10 неща, които съм се постарала да подбера за теб, които да ти помогнат много бързо да смениш начина, по който се чувстваш, ако не се чувстваш добре, много бързо да направиш така, че да промениш своето вътрешно излъчване и своята вътрешна вибрация, а ако се чувстваш добре, така, че да се почувстваш още по-добре. Защото знаеш, че когато не се чувстваш добре, когато мислите ти вървят малко повече в негативната плоскост или са тръгнали надолу по склона, като че ли тогава ти започваш да привличаш не много приятни обстоятелства и неща в живота си. Много е важно да хванеш този момент в самото начало. И когато хванеш момента, в който тръгваш по леко негативната плоскост, в леко негативния мисловен поток, ако хванеш този момент в самото начало, много бързо ще можеш да обърнеш своята вибрация. Ето ти 10 такива прекрасни неща, които много бързо ще те накарат да се почувстваш по-добре. Първо, те не са подредени по важност, но първото, с което аз избрах да започна, това са цветовете. Цветовете са вибрации. Всеки цвят има своя честота на вибрация. Използвай ги повече в ежедневието си. Знаеш, че аз съм човек, който обича абсолютно всички цветове. Няма нито един от тях, който да отричам или да не харесвам, но използвам всички. Повечето хора харесват всички цветове, но като че ли не ги използват в ежедневието. Ако ги видят някъде навън, те са чудесни. Обаче цвета има вибрационна вълна, с която въздейства. Вече знаеш колко е важно не да избираш дрехите по цветове, когато излизаш от къщи, а да избираш дрехите, когато си ги купуваш. Когато си облечеш нещо цветно, тогава наистина се променя цялото ти вътрешно настроение, цялото ти вътрешно излъчване. Използвай цветовете в дома си, използвай цветовете на работното си място. Едно цветно цвете, което има някакъв по-ярък цвят, който в момента те привлича. Не е случайно, че в момента те привлича, например, цвета на миндзухара или на кокичето или на зюмбюла. Ако нещо те привлече, просто си сложи едно красиво, свежо цвете или в офиса, и в дома си. И така наистина ще усетиш как цвета има силата да променя начина, по който се чувстваш. И когато имаш в гардероба си и цветни дрехи, тогава ти сутрин, когато избираш какво да облечеш, но на първо място избираш да облечеш доброто си настроение първо, нали така? Когато избереш какво да облечеш, ще усетиш как цветовете помагат на самия теб, защото те въздействат и на самия теб, разбира се, и на другите около теб. Следващото много бързо нещо, защото тук говорим за бързи методи, такива, които можеш да направиш навсякъде и по всяко време, това е нещо, което е толкова простичко, но много бързо променя цялата ти вибрационна същност. Ако усетиш някакъв поток от негативни мисли, ако някой те обиди, ако се почувства зле по някаква причина, просто отиди в банята или туалетната и си наплискай лицето със студена вода. Това има невероятна сила по най-бързия начин да смени, буквално да измие това негативно преживяване, което си имал. Наплискването на лицето със студена вода ще те отрезви, ще отрезви твоите емоции и наистина ще те накара да светнеш и да повдигнеш настроението, тонуса си. Така че това е нещо, което наистина много-много ще ти помогне. Още нещо. Аз ще го съобщя като трето, но то не е по-малко или повече по важност от останалите други 10, които ще ти съобщя. Ароматите. Аромата има най-прекия път до мозък, най-прекия път да преобръща вътрешно-химическите процеси. Може би просто ще се напарфюмираш или ще освежиш любимия ти парфюм. Не случайно човек избира своя парфюм.
може просто да имаш в себе си малко шишенце с ароматно масло и да си поставиш, например, на китките или зад ушите. Може, ако нямаш нищо друго под ръка, просто да си вземеш един портокал или една мандарина и просто да ги обелиш. Само когато ги обелиш, те вече ще разпръснат своя аромат. Аромата на портокал и мандарина са ароматите, които много бързо имат силата да повишат твоето настроение, не само с аромата, който имат, но и с цвета, който носят. Така че аромата е нещо, което само ако промениш ароматната среда, в която се намираш, ти веднага ще въздействаш върху начина, по който се чувстваш. Може да запалиш инсенс или тамян. Тук вече има много различни разновидности. Въпросът е да се сетиш и точно за това правя това лайфче, за да ти напомням за всичките тези неща, че можеш да въздействаш на себе си и да промениш начина, по който се чувстваш. Следващото, което ще ти съобщя, това е нещо толкова простичко, но толкова бързо въздействащо. Усмивката. Ама ти се усмихни. Усмихни се още сега. Усмихни се в този момент. Дори в началото усмивката да е леко на сила, усмивката има силата да променя много бързо биохимичните процеси в цялото ти тяло. Защото усмивката тялото е свързва с добро настроение, с нещо хубаво, което ти се случва. И тялото в момента, в който повдигнеш ъгълчетата на устните, веднага започва да прави точно тези връзки в мозъка за добро настроение, за нещо хубаво, което ти се случва или за хубава новина, която някой ще ти достави. Така че усмихни се и ще усетиш как веднага и живота ще ти се усмихне, защото онова, което излучваш навън от теб, е онова, което ще дойде и ще привнесеш в живота си. Продължавам нататък. Петото. Това е истинска вибрация, която има силата да променя твоите вибрации. Нещо, за което аз много пъти съм говорила. Това е музиката. Музиката е вибрация. Няма да ти казвам конкретни парчета или музика, защото всеки един човек има различни вкусови предпочитания и също така има различни вкусови предпочитания в различните етапи от живота си. Но със сигурност знаеш коя е музиката за твоите уши, която ще те накара наистина да се почувстваш добре. Музиката има много пряк път на въздействие, така че може да си направиш един плейлист с любимите ти парчета, който да ти е винаги готов и когато имаш нужда от малко повече настроение или от това да преобърнеш начина, по който се чувстваш, веднага да имаш нещо, което да ти помогне да направиш това преобръщане, да направиш тази промяна в начина, по който усещаш себе си. Продължавам нататък с нещо, което не винаги е на разположение, но ако си у дома. Просто влез в банята и си вземи душ. Водата има силата да отнема напрежението и да снема негативната енергия, негативните мисли, негативната емоция, която имаме в момента. Водата има силата да отмива негативната енергия. Така че просто ако влезеш в банята и направиш един лек, бърз, контрастен душ. Малко топла вода, малко хладка вода. Забележи, не казвам гореща и студена. Малко по-топла, малко по-хладка, малко по-топла, малко по-хладка. Тази промяна на температурата на водата ще започне лекичко да променя и да измива всичко това, което си натрупал и през което си преминал. Така че това е нещо прекрасно. Ако имаш възможност да влезеш в банята и да вземеш един душ, ако нямаш възможност да вземеш душ, варианта с наплискването на лицето със студена вода е просто прекрасен и ще направи наистина чудеса. Обаче, преди малко заговорихме за музиката. Ако обаче имаш също тази възможност и се намираш на защитено място, на място, където си сам, и си пуснеш любимото ти парче, онова парче, онзи трак, онази мелодия, която наистина кара кръвта ти да кипне, защо да не си потанцуваш? Танца, той ще направи истински чудеса за теб. Разбира се, не дей да танцуваш,
ако си сред някакви други хора, защото ще започнат със сигурност да те гледат много-много странно и под лупа. Но танца е онази мъдрост на тялото, чрез което то, движейки се, освобождава точно тази негативна посока, в която си тръгнал и те връща обратно в усещането, отношението за настроение, за това да се чувстваш добре. Ако имаш пък възможност и усещаш, че мислите ти вече наистина тръгват в малко по-негативната плоскост, просто си пусни забавен филм, комедия или просто забавно предаване. Някакво забавно предаване, което да те усмихне, което те интригува, нещо, което те интересува. Има толкова прекрасни предавания, които можеш да си пуснеш вече по телевизията. Неща, които наистина, когато погледаш 20-30 минутки, наистина ще те накарат да смениш фокуса на вниманието, да смениш мислите, които циркулират в ума ти и занимават главата ти. Така че, ако отделиш време, разбира се, ако си от дома, ако имаш тази възможност, да изгледаш нещо забавно, комедийно, нещо, което ще те въвлече в една съвсем друга плоскост, в една съвсем друга така времево-пространствена реалност, така че наистина за малко да забравиш и да оставиш настрани онова, което малко те е разтревожило. Ето ти още един начин, деветия. Просто да излезеш на разходка, дори да си в офиса. Ако имаш възможност, 10 минути са ти достатъчни. Просто да излезеш, да обиколиш района, където работиш или живееш, да си направиш една разходка, защото свежия въздух, той ще прочисти мислите ти. Свежия въздух ще промени качеството на твоите мисли. Свежия въздух, движението от разходката наистина ще те накара да се почувстваш добре. И това наистина ще е нещо, което ще направи чудни неща за теб. И последното, но не на последно място, един инструмент, от който ние вече се възползваме безкрайно много, това е нашата вълшебна медитация, по-точно позитивните утвърждения, които можем да правим където и да сме, каквото и да правим, където и да се намираме в момента, ако просто си пуснеш позитивните утвърждения. Те веднага ще сменят посоката на твоите мисли и малко по малко ще променят и качеството на твоите мисли. Така че позитивните утвърждения са един от най-добрите методи, също като всички останали. Така че бързичко да смениш, ако усетиш, че си тръгнал надолу в посока на негативни мисли, да се поддаваш на негативни емоции, да отвръщаш на някакви негативни атаки, които някой е направил срещу теб. Няма нужда, вече сме говорили много за това. Но най-важното е да хванеш момента. Защото ако направиш всичко това, за което си говорихме днес, тогава, когато вече си трайно в негативната емоция или си трайно влязъл в негативния поток от мисли, тези неща няма много да ти помогнат. Те ще ти помогнат, ако хванеш в самото начало тази тенденция да тръгнеш надолу, тази тенденция да се поддадеш на някакви негативни влияния, които имаш отвън, тази тенденция да влезеш в някакъв мисловен процес, който не е много приятен. Ако ги хванеш в началото, тези 10 начина наистина са много бързи. Може да ги прилагаш навсякъде буквално, за да промениш начина, по който се чувстваш. И онова, което бих ти препоръчала, направи си твой списък. Може би имаш твои си неща, които истински да ти въздействат. Може би за теб да изпиеш чаша билков чай ще ти подейства по същия начин. Или просто да си полееш цветята. Или просто да си погушкаш домашния любимец или детенцето или любимия човек. Направи си твой списък. Нещо, което теб те зарежда. Но за такива бързи методи, защото ти знаеш методите, които работят много силно в дългосрочен план. Аз също знам своите такива. Това са моята йога практика, моята практика за медитация. Всички онези неща, които се занимавам, те ме зареждат безкрайно. Но не винаги аз имам време да отида на постелката, да отделя време за йога практика или пък
да си легна, да отделя време за медитация. Това не винаги в ежедневието можем да си го позволим. Тези неща е добре да ги правим ежедневно, но те се правят тогава, когато човек има защитено пространство, когато си е у дома. А тези 10 метода, които ти дадох днес, те наистина са много бързи и работят изключително директно. Това са директни методи, които със своята вибрация променят твоята вибрация. А когато ти промениш твоята вибрация, ще промениш твоите мисли. Когато промениш твоите мисли, ще промениш начина, по който се чувстваш. Когато промениш начина, по който се чувстваш, ти ще започнеш да привличаш към себе си прекрасни неща. И така ще направиш, че деня, седмицата ти да се налее с хубава положителна енергия, с тонус, с добро настроение, с хубав обмен на енергия с хората, които ще срещнеш през днешния ден. Така че възползвай се от тези 10 метода. Ако точно в момента си в такъв момент, в който си се хванал, че лекичко си тръгнал надолу да се спускаш по някаква причина, емоционално или мисловно, вземи някой от тези, някой, който в момента ще го усетиш, че е твоя, и веднага ще преобърнеш начина, по който се чувстваш. Ако пък се чувстваш добре в момента, още по-хубаво, взимайки който и да е от тези, ти ще направиш така, че да се почувстваш още мъничко по-добре в днешния прекрасен ден, който ни предстои. Жонглирай с тези прекрасни неща, които ти дадох, не ги забравяй. Много вярвам, че това те намира в точния момент, че ще можеш да си вземеш точно това за себе си, което ти е нужно днес, от което имаш нужда сега. Вземи го и направи нещо хубаво за теб, защото малките неща, които правим за себе си, след това се превръщат в едни големи неща, които да предадем нататък на хората, с които общуваме в ежедневието. Нека да е магичен, нека да е медено-меден, нека да е истински дъгичен и прекрасен и този ден. Защото когато мислиш за този ден, после за следващия ден, като за този ден и като за този ден, така ще се случи, че живота ти ще се превърне в една огърлица от красиви, вдъхновяващи, истински вълшебни и красиви дни. Ето такива да бъдат те. Вълшебен ден! До скоро!